Бухалов хан е една от 5 реставрирани къщи в старинно Карлово. Други знакови за града сгради, които са реставрирани са къщите Райно Попович, Пътевата къща, Пътевата маза и Белия двор. Тези автентични възрожденски сгради пресъздават уникалния дух на населеното място, съчетавайки героичното минало, природата, традициите, занаятите и обичаите на региона. Бухалов хан е построен през 19 век от Кирко Бухала. Това място е свързано с дейността на ученолюбивата дружина, създадена на 1 март 1870 година и развиваща широка обществена и културна дейност в града. Много от членовете на дружината са връстници и приятели на Васил Левски, които по-късно стават част от местния революционен комитет. От 1937 година до средата на 50-те години на миналия век, Бухалов хан функционира като библиотека и читалище. Ако имате възможност, препоръчвам ви да посетите този исторически и културен комплекс в Карлово. Тук можете да се докоснете до майсторството на местните занаяти, като дърворезба, съдове от мед и други. Може да опитате и десерти по стари местни рецепти, като сладко от рози и кафе на пясък. Възрожденската атмосфера на Бухалов хан ще ви заплени и ще ви остави с незабравими спомени.